Гатна за своята тактика Благой Иванов, каза, че Маркос Рожерио Делима е много силен в първи рунд, но във втори и третия постепенно започва да забавя и именно там българинът смята да натисне. Начало на битката започва с традиционния обратен гард Благой Иванов. Попадение в слабините. Това беше малко безразсъдно. Той не се движеше, казва Марк Годард. Минута и половина без багата да вкарва нито един удар, но сега успя. Хвърля се напред Маркос Рожерио Делима. Сигурно започва мача Маркос Рожерио Делима. Дясно круше в главата на багата. Ляво круше в главата на Маркос Рожерио Делима. Две хубави леви крушета. Второто беше след сигнала. Получи удар багата, но е склонен на подобна размяна. Каква левачка! Най-добри удар на Благой Иванов от началото на мача. Ляво круше забива багата. Опитва се багата да свали гарда на Делима, но получава ляво круше. Страховита боба, ляво круше връща багата. Не се получи лявото круше на Маркос Рожерио Делима. Иванов тръгва с ляв прав и дясно круше. Маркос Рожерио Делима, багата продължава с ляв прав. Хубаво ляво круше, но и Делима оцели българина. Благой! Благой!